Розата е роза. Розата е символ на страната, която обичаме, но и на мястото, от което идва. Символ на всички красиви неща, които цъфтят в подходящите условия. Розата е ритуал, не традиция, която следваме сляпо. Не е и носталгия. Не. Тя е ритуал на ранните утрини, на тихите работещи ръце, на безкрайните полета от цветя. Розата е общ език. Не ни разделя, напротив, показва ни колко си приличаме всъщност. Няма нужда от въпрос откъде си, щом сега сме рамо до рамо. Розата е нещо сладко. Сладък вкус, но и чувство, и усилие, и нежност, и нови начала. Защото розата сме всички ние. Българи и бежанци. Тук заедно. Розата е роза. Хората са хора. Стани един от нас.